Здравейте хора! Днес ще поиграем малко на Skywars, а тук просто играх една малка игра и ме убиха, по-скоро се самоубих. И сега ще влезнем в ето тук. Оп. Добре. Играта започва 30 секунди. Принципите... Мале, колко е... Ето, моят брат близнак. Хора, ще взема един кит на оръжие, меч. Добре. Хайде. 5, 4, 3, 2, 1. Бързо. Нищо не взех, много гадни неща взех. Така. Бързо. Нечко, обравихте ме. Хора, нищо не можах да взема. Готово хора, направих си един много хубав лесен кил, без дори да ме докоснат. Дори беше толкова лесно, че... Добре. Оп, така... Да, още взето, това ще вземе. Така, готово. Чакайте. Чуйте, готово. Горе няма нищо. Ходил съм нагоре, няма нищо. Добре. Ще нямам хубав меч. Опа! Добре. Тук някой умря. Бягай. Добре, хора. Не, френдове, хайде! Бързо. Бягай. Хора, спяха много бързо. Хора, той ме гони. Хелп! Не ме убиви, волете. Върши ме. Тук нещо има ли? Няма нищо. Сега дали тук няма ли нищо. Стигна до спавна, може ли да се направя... Успя да стигна до спавна, може да се направя един Iron меч. Добре. Ясно. Не, махни се от тук, бе. Махнете се от тук, чит. Добре. Хора, махнаха се, не знам защо, плашиха ли се, какво им стана, не знам. Не. Добре. Тук. О, добре. Ако храна. Там някой умре тук ще, хора. Се взема стрелите. Тихо. Точно ето там някъде. Така, ето там са точно. Чакай, сега ще ги настигне, ще ги убия. Надявам се да ги виждате. Какво правя аз? Не! Махни се! Чит! Махни се, бе! Хора! Той ще ми убие! Не! Не може! Този хора много отвърлят! Тихо. Добре, хора, убих го! Не! Чихо ли неговите неща? Не, защо? Ого! Нищо не намерих. Но пък тук ще хапна малко. И нещо да сложа обувки. Нищо. Добре. Не, мамо. То сме само трима. Кои са тия трима?
Това е едно АФК, хора. И той ми вървя много лесно. Диамантен меч. Хора, това ще бъде много лесна победа. И умираш! Не. И хората беше много лесна победа. Винаги отново победихме. Добре, хора. Ще видим в следващата игра, която ще започне след малко. Видите, хора, ето тук сме в следващата игра. Тази е някаква пиратска мапка, така като гледам. Има разни пиратски. Добре, хора, мисля да се запътя. Ето на там има два честа. Като виждате, има два честа един за друг. Добре, ще ги взема. Тях! Сега щом взема тук. И давай. Хора, ще ви дам един съвет. Взимайте по-към ендър честовете, защото в тях има много хубави неща. Добре, чао. Хората, то всички са се запътили натам. И това е много лошо. Всички ходят натам. Това е добре страхотно. Хора, те там са тим, както гледам, но сега ще ги опия. Тихо. И хора, минус единият. Сега е следващият и той ще умре. Аз ще го... телепортира ми се, че ме тролна този. Добре, само да намери аз една перличка. Така хубаво ще се телепортирам при нея, че... Айде, една перла ли, толкова много ли искам? И да, тя перлата е доста хубаво нещо. Добре. Перо. Браво, бе! Ето така се прави, хора. Защото се молите много и се получава. Така. Сега ще я хвана тази там горе, дето отиде. Чакай да не... Моля, хора! Моля, убих го! Не знам как хора, ама го убих. Ще кина много малко съм. Не, само да не... Умра. И хора, умрях. Епичен провал. Ето го този човек, който иска да го убия. Защо? Добре, хора, ще видим в следващото. Здравейте, хора. Тук съм и влезнах в друг мап. Ето, той е същия, който играхме преди малко. И започваме. Давай. Диамантен меч, добре. Всичко браха. Това няма да го нося. Добре. Хора, сега само да чакаме. Мале, какви са тия, бе? Те яко нафармени били, бе. Хора, сега този тук ще го убием. Бягай. Въобще... ще плюя на петите, така да се каже. Гледайте ги тия. Хора, още да не започна играта и веднага почват да ви нападат. Да, логика. И хора, май това ще бъдат този клип. И до скоро. И не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате и слушайте някой коментар за някоя друга игра, като например, не знам, CSGO, Garry's Mod или някоя друга такава готина игра. Довиждане!